Уврежданията на централна нервна система, като инсулт и церебрална парализа, причиняват нарушение, наречено пареза на стъпалото. Това е невъзможността да се повдигне крака по време на ходене, като в резултат се провлачва и ограничава мобилността на пациента. Представиме ви последно поколение функционален електростимулатор, създаден за хора, страдащи от пареза на стъпалото при централни увреди на нервната система. Използва се лесно, като бързо фиксиращия се електрод се поставя върху подбедрицата, непосредствено под коляното, където се намира моторния нерв на проксималната мускулатура на подбедрицата. По време на цикъла на ходене се стимулира перониалния нерв, който иннервира тибиалис антериор и други мускули, вследствие на което се осъществява движението дорзифлексия в глезена. По време на ходене, интелигентните сензори, вградени в устройството, контролират времето и времетраенето на стимулацията. Подават се импулси към перониалния нерв, който контролира движението на мускулите на подбедрицата. По този начин стъпалото се повдига в точната фаза на ходене, като така пациентът не провлачва своя крак. Походката става функционална и стабилна. Благодарение на компактния си дизайн, незабележимо може да се носи под панталон. Стимулацията по време на ходене, повторните модели на движение, карат мозъчната кора да се активира и да се ускори рехабилитацията и възстановяването на нервните функции. Пациентите, които не могат да тренират и ходят активно, могат да използват тренировъчния режим, за да ускорят мускулното възстановяване и да отложат мускулната атрофия. Използваме бежичното дистанционно, за да нагласим режима на работа. Пациенти с инсулт, хемиплегия, спинални и мозъчни увреди, церебрална парализа, както и множествена склероза, могат да използват системата. Устройството притежава множество сертификати. За повече информация свържете се с нас.